Стаята ще я се носи, но тук е см... И тук има кокошки! Кокошки! Яйце ли намери? Би кокошката ли, бе? Еми, да имаме кой да едем пилите, бе. О, тук още яйца има, чакай, чакай. А ти според мен трябва да се еде. О, ти... Яйцето ли? Ами не знам, пробвай го. Ох... Ооооо... Ит, да! Нормално. О, изрежаме хилата. Обаче пише... Уби кокошката. Така, продължаваме, търсим части. Ко стреша? А, кокошката? Той гад ти удя. Той не убиеца на кокошки. Нееее. Chicken killer. Но. Аз стоявам тука. Ко правите коко? Мале още яйца. Леле. Чувствам се като на село. И пари до кокошките. Вау. Айде, взимай частта. Има ли? Еми горе. Това част да е. Вътре е в... Той трябва да има. О, шотгън шелс. Зелия, бе? А, не си е взял. Не, то тука няма. А, тоя съндък какво има вътре? Е, омага. Как да няма, бе? Има ли? Да, не, няма. Да, не е част също. Като ти казвам, тука едва ли ще има. Абе, чи... Чи в момента... Аз като казвам... Абе, стига, бега! Бургите кокошки! Jump over! Е, сега ще ги изнасиля. Гад ти бъде, за кого се казват, че патроите? Кът, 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 кът! Отчка, бе! Виждате, Bear Grylls в момента, дами и господа. Остана само една кокошка, да видим дали Тони ще успее да я улови. О, лазера, лазера и край. Тони, кокошките е 5 на 0. Не. Малко му. Дай ми аз да се возя малко. Искаш ли? Да. Ням. Добре, чай малко. Какво правиш? Гледам ти циците. Не мога мърдам! Не мога да мърдам, аре, случи. Бързо е, че някой настрелят. Айде, цитаха. Бързо, карай, че... Аре, назад му? Кой стреля? Оня пингвин там горе. Карай. Карай нагоре, на където сочи аз. Не е ли там, бе? Да, не е. Не, там ходихме. Тук... Не бе, не сме, бе? Туя алигаторите, туя са алигаторите. Оу, да, е там начин. Е там горе. Опа, без закъм, чао, не е цък. Уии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 ii О, искаш да се босна някъде, да се боснеш някъде да гледаш как ми се бусат, а? Да, гледам циците. Ах, тес може. Аз май много съживявам в ролята на Шива. Да. Шотган шелс. Инвестигейт имаш нещо, ама? Не вярно. А, виж нещо, hand to hand combat. Значи... Hook straight, uppercut. Аха, значи като удръш, окей. Ето ти е ясно. Hook straight, uppercut, да. А хук какво е? Кът го удариш? Нямам представа, аз не го почек. Така, влизаме в първата палатка. Добре. Нищо ли няма интересно? Найн. Инвестигай тук. It's still hot. Който е? Яйце пак. И какво пиши? Яйце white, защото ще има и black. Тука не влезе... Кокошка! Ай, стига! Убих. Няма ли да пусне яйце? 100 долара. Арви, като биш кокошка в Minecraft и пуска пира и пили. И пили. Ма тука не е реално. Това не е Minecraft. Тука ще има бос, усещаш ли? Не. Тази стълба е чупена, трябва ми помогнеш. А, тук има две стълба, чай малко. Дай, помагай. Чакай малко. Чакай да си презърди оръжията. Shut the fuck up, bitch! Днеска. Еее, гати! Така, бъди готова. Чакай, има още една... Фак. Има още един съндък. Помогни ми на него и аз и се спасявай. Добре. Мале, тук е малко ковци, ще се получи. Бързо, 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 помагай горе. И се спасявай. Хайде, бързо, бързо, газ! Бягай, ще се видим в някой друг живот. Това е петата част, предполагам. Оле-ле, не беше ли такова? Не знам. Аз бягам към лодката, оправя се. Хуба, fuck you! О, мале... Добре, предполагам, че има още една част, още една част остава. Мали... Оле, закрещиха ме! Fuck, fuck, човек, умирам. Така е, като ни уби няколко кокошки. Трябваше да се приготвиш. Аз как го изоставих. Бягай!
има заразени! Да, oh, знаеш, no shit. За пръв път в играта можеш да видиш заразени! Ние играем незаразено зло пет. Да. Ай, готово? Аз пак карам лис. Остана сега това отчиваме. Място остана. А, там горе, в ляво. Да. Не е дец вече. Да, да. Дясно са, т.е. нашето дясно. Тото беше по-дърво. Така, 5 части ще... Значи, точно ако се чуете какво ще стане от 5 части, това е автопортрет, медальон на Джастин Бибър. Да. Най-сетиш имам. И само limited edition и един от вас ще го спечели. Да, за $1. Да. И той... Fuck you. Jump down. Ей, сега съм тръгнал, ако искаш. А, убих риба. А, искам и аз там. А, добре бе, там ще съм дъхни, го ли видя. Gold small. Твоя ник не е вече Рост, търсача на съкровища. Да, о, бе, ето го. Има един епизод, така съм го кръстил. Чакай, бе. Тук има... Кой има? А, те. Пари. Чай си презарадър патроните. Така. Аз ще презаредя патроните, чули? Просто обичам да лутвам, разбираш ли? Рост, кажи. Ще си презаредя патроните. Искам да видя как става това. Замаш ли патрони? Тука? Нищо не аж, те? Имаш и трежър, такова са за продаване, за мангизи. И това ли беше всичко? Ей, баси тъпото. Да много да са всичка част от това. Ами, последната част е там да отидат светилни. Там според мен ще е нещо като врата. Ти си врата. А, точно, заповядайте, циците на... Е, поне си плаща, е... Така, това е последната ни спирка. О, айде. Тролеят спира тука. В Столипинови сме се. Що не? На, сложи ги. О, да. Йее. Айде. Добре, а, 4 са били? Да. Айде, заповядай. И? Би. Или би, о боже. Иби. Сега си и бил. 1968, Spencer founds the firm. Добре, разбрах от историята доста, да знаете. А, да, перфектно, слизаме в водата. Изкъпах се за секунда. О, е. Тук е да искаме, няма как да бягаме, нали знаеш? Има ли пари? О, те ли? Кръста. Титра! Оооо! Ко правиш, бе? Стрелят ти. Стрелят ти, бягай! Пак ми ник, пак ми дик. Що ги стреляш, аз стига? А, чувам ти по радиото. Да, ясно. Ай, сега. Тук ще бъде брутално, усещам. Усеща се, да. Колко много залутване има, обаче... Shotgun shells, bro! Имам вече много. Там е една голяма къща, която може да има много... Ще спана вътре сигурно. Така. Видя ли ми тетровката? Я? Чакай! На ръката. Да. Копиш, че не виждам. Я? Копиш? Justin... Селена Гомес съкс. Фак! I love Justin Bieber. От тук има билки, ела вземеш, ако искаш червена. Или аз ще взема. Аз съм червена, вече няма смисъл. Зелено ми аз... трябва. No. Първо да лутнем всичко тогава ще... Ако, да, ако ни дадат. Ако ни почне някоя късцена, като говорим. Да, тук ще има 100% бос, според мен. Ето и тук намерих червена, не мога да я взема. Ми, аз ще взема. А, Магнум? Ооо, нега. Магнум ли? Магнум дюдо. Слушай за мене. Или за тебе. А, да, вярно за тебе, аз не използвам такива. Горе ли си? Ноу. Ми, Магнума го оставих за сега, защото няма място. Няма ми Магнум, например. О, не, чувам гадове, иде. Те ли? Оле, да. И... Не би... Издават гадни звуци, ако са това ли? Чувам и аз, да, чувам ги. Ми, пак приятен би. Приятен ми беше. И какво правим сега също с... Ми, пат. Пиу, бой. Пиу. Мяу. Момчета, да се уважаваме, просто искам да лутвам като гъс.
Ами ако тази игра, ако има игра, която да лутвате, а да гроши играе. О, кой ти е? Къде? Какъв то шаман, бе? Булдоган има и голям корем. Ох, мале, кой ме удари задника, бе? Мале. Бро се, кой не те удра в задника? Ай, къса тя дупки, вид, дупки ли купаете, там си ред ли какво? Another blocked path, goal, figure. О, трябва да го... Къса тя дупки, бе? Ела тука е селенчо. Пулалалала. Where am I? Пулалалала. О, фак. Хелп, трябва помогна на някакъв там. Какво се правиш на умрял, бе? Умрял. Какво се... Ей го шамана, ей! Ей! Аз се качвам догоре. Аз успях да се кача, да се спася. Ма интересува, никой не... Никой не го интересува. Трябва да тръгнеш по пътя... Маля тоя шаман. Fuck you! А, що бутнах стобата? Аре мри, бе! Шамана ли тако не ти ця, бе? Да, горе има един шаман. А, който е? Я го прави моста, бе? Ами, ще трябва да го убия този тогава. А, шамана гони мене, има хубав воздуган. Ма не ми го дай да го пробвам. Е, няма да умре, бе! И ти ли имаш шаман при тебе? Да, бе! Бас, аз го стрелям в коремче. Ооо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 о А, ето то сте умира, бе. Стрелай го в корема. Аре, Dead Space, няма ли малко тук в тази игра? О, фак, то ще ми забие един бутоган. Ами аз останах с шамана. Оле, фак! Майко, как ме удари. Чезни от корема. Той е, то нищо не усеща. Май трябва да чупиш маската, не знам. Ти май ще умреш скоро. То се на земята, аз го стрелям, той подскача с едно трамплин. Ой, сега ще го ударя. Трябва да го удариш. Не, не трябва да го удариш. Пак! Оле, боже! Ох, как ще има цапърдол съм. Виж на колко съм. О, шет! А, що избягват ме, не му разбира. Сега като умреш, ще се научиш. Яш яйца. Яйм. Трябва да го подмамя някъде и ще отида да отворя порта. А, ми се сети се, да. Ай по-бързо, че... А, чакай, то му нам подкъл някакъв път, бе. Да, бе, то там трябва да мириш, аз там бях до се. Аре, яш го по-бързо, яйце. Е, са... О, как миритна! Са съм в капан. Аре, въртиш ли го? Кое да въртя? Там има едно нещо за въртене. Не мога, той има гони, той е циганин. А, какво стана? Ааа, за... Е, сега те баха. Мале... Рос... Сори, ще видим. Мале, затвориха ме тука! Видях, имаш и къс цена и при мене. Идвам пред тебе от този път. Ай, сега ще... Е, мога го въртя, да. Ако искаш. Мало, човек, аз тука... О, леле, край, край. Чакай, чакай там. А, сега пак е заключена вратата. Какво стана, бе? Фак, какво да прави? Просто не трябва да го правиш, ти чу ли? Мале, не дей шаман тук, край с мене. Не, и при мен има шаман, дето трябва да въртя. Край с мене, брат. Нямам шанс. Край. Аз съм пред тебе, what the fuck? Здрасти. Здрасти, ама аз няма какво да правя. О, шаман, мадафака. Нямаш ли гранати? Нищо нямам, брат. Оле, ай тук една падна. А, такой, а... На кой ли гранати там? Надеюсь, съм убил. Мале, ти ако знаеш колко са около мене, аз съм тук горе. И сега, мистер шаман, че... А, излязох, майко... Излез ли? А как се слезе долу, да долу преди бе? Идам долу! Здрасти! Крес, крес! Ето та! Е, сега бързам да отида до оная пътека. Мале, много гадно тук е. Много гадно, бе, как ще го мине това? Не знам, ако искаш, очи да въртиш едно, това ще въртя друго. Филм, отвам. Той има и друго ли? То само ето е. Само едно ли? А. Да. Не отворил. То май ще отвори вратата. Ми се опитам. О, шит! Идва шаманчи. О, не мога да паза повече. Качи са шамана. Оле, моста отварям, човек. Трябва там да си долу, май. То не каза, ти ниче знаеш, ама. О, мале, четирима печила са. Точно, накрая ли? Удариха ли те? Да.
А тези тъпите зомбита се спомнват постоянно, ме. При малка беше... Умря ли коса? Я знам аз, че моста да се отваря. Ай, стига. Майко, коса... Мале шамана само чака да му удари. Мале, озъбградикаме всичките шамани. А, така. Аз нямам патрон, някак ти помогна. Ай, че малко. А то шаман е... Колко са? Един или двама? Двама. И там горе ли? Те не искат да бърят. Хвърли една граната, сега са се събрали. От двама са, да. Имаш ли граната? Да, само да я... А, умря един, ама, бе. Да, бе, падна на земята, да. Как ги наслих с пушката. О! А, можех да взема магнум, бе. What the fuck? Да, той няма никакъв патрон има. Дай. Нямам патрони, аз свършкам. О, гледай сега с голямото дуло, колко ще направя главата. Боже, какво ще правим, бе? Ужас. Не, аз трепя глави тук, обаче имам 3 патрона. А, намерих хърб, обаче нямам към място. Не, не! Мале, Крис, бягал там, бягал там! Бягай! А, така. Говориш себе си в трето лице, ме. Да. Тук има патрони. О, кой ме стреля? Магнум. Аз го взех магнум. Имаш ли? Да, ако таковаш патрони, ми ги дай. По някакъв начин трябва да ги заключим според мен в тези са... Ами, умря ли един шаман? Ми нямам представя, човек. Shotgun, Shell Street. Тя мангали са такова да е респаун, да по-ма изнира на мен. Ти къде си сега, копреш там? Ами, издесуват ме. Ти трябва да го видим как се минава в интернет, май да ти кажа. Ето така. Ами тука горе не може да... Аре, стой долу сега. А, фак! Той шамана бил там, ме. Да, бе, да. Не, аз бутнах стопата. Ти пак ще ляза там, а... Що я бутнах стопата, не знам. Добре, бягай ако искаш там на моста. А, ти там случва. Там отивам, да. Бързо аз ще се опитам да не умре. Много. Идат, идат. О, двама с един патрон. Аре, въртя. Нищо не става. Аз става нещо. И то много бавно. Има ли някой пред тебе? Не знам. Шамон е точно зад мене. Аре бързо, отвори. Не мога, чакай, чакай, удариха ме. Стой. Идвай! Ай по-бързо! По-бързо, тъпа шива! Не бе, на шива викам! О, почнаха да ме бият, това е край. Ето! Дай бе! Ох! О, благодаря ти! Благодаря ти! Нагоре! Не лютва нищо, не та... Fuck this! Слязох някъде долу... Къде слезе? Идвай тука горе са хори! Къде ходиш, идвай тука? А, не мога, закрещиха ме. Майка му да ева. Абе, ти... Ще едиш бос, бой ме. Мишко, къде ти помага? Мидай тук горе! Не мога да мина, брат. Абе, ей, малкия. Ей, бахме го. Можеш да го биш, той? Не, ти? Ало, райфала му, да, точно райфала му трябваш. О, мале! Не, бе! Не, иди, ти ето, бе! Чай, сега ще го убия, този. Пробай се. Имам шотгън шелс, брат. Ясно, о, човече, кого ти... Кво ти... Паре... Я съм 6, ако знаеш как оцелям наистина. Я си лягай. Май, ето и... Баси... На къде? Ами нагоре. Вземи ханги анамо, ако искаш. Аз съм само 25. Така... Е, тука нагоре, трябва да миним по моста, обаче ще миним през тъмната пещера, както си... Джумп, а не, джумп. Пах! Или пък да минем, да влеем тук вътре. О, мага, какво има тук, бе? Оле, сега ще трябва да се връщаме, май. Що? Ми... Козе? Ето, ти взе съкровище. Да. За кого се връщаме? Бе, дългичък стана този клип, брате. Да, да, сум го 20 минути. Да. Не знам, ще кътвам или нещо, обаче... Не. О, искам револвера, бе, знаеш как цепи този револвер. Райд, мале, дай се махнем. Опа. А можехме да лутне. Какво правиш, бе? Аре! Минат скъна, ма. Ти да убихаш, бе. Взривят. Срещам дали бяха убили, не съм.
О, thank you. Това си беше... много... 35 минути! Мале, много хард си беше това, така. Да. Не ме интересува. За себе си. О, accuracy 77, 25 enemies. О, ти 55. Наш бизнес ли бе? Ами, до тук точно ще видим следващия клип и... Да. Чао.